Здравейте, приятели на Боен спортове! Днес пред вас заставам с двама мъже, които са станали нарицателно в България за ММА, а всички противници, въпреки че изключително много си приличат, няма как да ги объркат. Пред мен са... Росен Димитров, близнака. Румен Димитров, близнака. Двама наистина страхотни шампиони, много огромни хора в този спорт, които хиляди пъти са ни показвали как се правят тези неща и това, което и днес ще ни разкажат. Те положиха основата и показаха на българите какво е спорт, а в цял свят какво е бойна самбо. Какво ще кажете, как започнахте с този невероятен спорт? Еми аз го приех като едно предизвикателство от 2005 година. От 2005 година се състезавам в ММА и почнаха свободни боеве и ми викат, не смееш да се пуснеш, не смееш, страх те. И бех, викам, не бе, ще се пусна, викам и това и така стана всичко. Супер. Аз първо започнах да участвам на световно първенство по бойно самбо в Прага 2005 година. Станах трети на световно и оттам почна едно съревнование между мен и брат ми, кой ще вземе, понеже сме с еднакво тегло, нашите категории 82 кг. Аз не успях да стана от първия път световен шампион. Брат ми на следващото стана, завоюва световната титла при 82 кг-овите. Аз затова играх в по-тежка категория. Когато той се отказа, ми даде шанс и слава Богу и аз стана. Ще върна малко по-назад във времето. Кога влезнахте въобще в залата? Кога за първи път се сбихте, така да се каже? Как стана това? Ние влязахме в залата 95-та година на стадион Локомотив. Бяхме много дебели. Искахме да отслабнеме. Сериозно? Да. И се записахме да тренираме джудо и самбо при Ангел Върбанов. Оттам тръгна всичко. И бой всеки ден. 95-та година, винаги по състезания. Сметнете ли 24 години вече това състезание. Значи 95-та, 2005-та, 2015-та, 35 години. 24. 24, всъщност 24. Да, аз съм борец, за това така се получава. Спорта само едно може да ни помогне да се развиваме както физически, така и духом, да бъдем по-отговорни. И единственото нещо на не само на бойните спортове, а и на спорта като цяло, че това става като начин на живот, една култура, която един човек трябва да бъде сериозен и отговорен, за да постига големи цели. Ако не е бил спорта, едва ли ние ще бъдем толкова отговорни към семействата си, към работата ни, към всички приятели. Кажете нещо, пошкайте на тия хора, които не са в залата, защото ли, за всички ние, които сме в залата, ние винаги сме са така учили от вас, но за хората, които не са в спорта, в моят спорт, може ги подтикнете да влезнат. Най-малкото е, че когато едно дете или един нормален човек влезе в залата и се изпоти, той ще бъде по-жизнен, по-истински, по-адекватен, мозъка ще му работи повече, физическата култура ти трябва да я дадеш на тялото, но не само в залата се изгражда физическа култура, тук се изгражда и ред, дисциплина, развиваш се, отговорност. Не е толкова приятелство. Най-важното, че срещнеш нови хора, които приятелството от залата остава за цял живот. В един момент, навсякъде сега, да звънна един телефон, навсякъде имам приятели в цяла България, които съм се борил, бил с тях, ние сме с огромно уважение и винаги може да ти е от полза това нещо. Понеже сте много години успяхте да се държите на сцената, кой ви кара всеки ден да влезете в залата? Кой ви мотивира да влезете в залата? Вие като списка чемпиони. Мен ме мотивира това да се докажа извън пред себе си, да си поддържам тялото в добра кондиция и да радвам хората, които ме подкрепят и стоят зад мен, мои треньори, моето семейство. А какво е да си чемпион? Какво е да си пример? Какво чувствате от тази страна?
тежестта каква е? Тежестта е на короната, е тежка, защото много лесно можеш както си шампион, така и да паднеш и на другия ден да видиш кои са истинските приятели, въпреки че това е поучително, много поучително бих казал. Трябва да си за пример и да гониш целите си. Това да се доказваш всеки един ден, да се развиваш все повече и повече. Човешките възможности, както знаете, са неограничени. Човек прави ли го със сърце и душа и е постоянен. Рано или късно успехите му никога няма да закъснят. Вие спешно много спринща, с който я съм коментирал. Преди аз си познавам някакъв път, като приемаме си към екстра от балата. Злоупотребява ли сте с това нещо на състезание или в залата? Не, не. С гаджета, с нещо като по-малки? Не. Случвало се, но... А напреждавали ли сте така другия? Приоритет, не ние приоритет. Всеки си отговаря за действията. Били ли сте се двамата срещу един, дори и на шега в залата и как е положението, когато се бие това на сърдите? Били сме се много пъти, да сме били и на състезания сме играли и това е да се докаже един пред друг. Ние затова имаме и успехи с брат ми, защото ние всеки ден се доказваме един на друг. Той вика, е, Саш, ще смачкам, аз му вика, е, Саш, ще смачкам аз и така става. Примерно за някои упражнения аз казвам, аз ще направя повече повторения. Той казва, не аз. И когато имаш едно огледало в себе си да се доказваш всеки Божи ден, не само когато имаш състезание. Много от хората бъркат нещата, че примерно имат състезание, тренират 2 месеца и после ги няма 5 месеца в залата. Кой е най-големия успех? Който ти остава в главата? Да. Най-великият бъде. Най-големият ми успех е като станах световен шампион за първи път. Първи 2007 година. Тогава беше... Химна, знаме това. За мен е... В момента на страхница. Yes. Световна титла си е световна титла. С цялото ми уважение към ММА, към всички бойни спортове. Когато станеш световен шампион, то просто то се вижда какво е изражението и чувството. То не е нужно да се коментира дори да се бъде. Като станеш победител в ММА битка, да, готино е над кора в противник и ти да си се раздал и да е станал кървав по матч и ти с тактика и техника да го победиш, тогава е удоволствие наистина, защото тогава човек развива потенциала си и възможностите си. А когато вече станеш от 20-30 човека най-добрия, тогава вече е още по-сладко, според мен. А най-големия бой къде се бе? Залата или състезание? Или извън залата? Това не мога да го кажа. И сме били, и са ни били, така че важното е да става. Всичко се бе. Очакваме да кажеш от брат ми. Не, само ще ви кажа случай. С брат ми той се готви, става световен шампион, отиваме на Локомотив в залата, влизаме и на едно раме, но фащам го за ревера, той не иска да тупне и заспа. Имаме и друг случай, става световен шампион, аз и отиваме на Диана Бат и слагаме каските, ръкавиците, протекторите и почваме на 100% игра. Имаше свидетели тогава и тогава той ме надви. И тогава вика... Не е казал дай ме дава, вика, брат ми бие целия свят, аз бием брат ми. Супер. Яката работа. Жени? В този спорт, какво не е ли за жените? Да не ги обичам това пълзда го знам. Всеки има да се смея. Според мен не е много подходящ професионално, за жени. Професионално, аз лично. Но не. Иначе... Общата култура, бокс, граплинг, че така да има някакво понятие, окей. Okay. Но професионално. Това е моето. Да. Тя бори момчетата в детската. А гаджето на дъщерята някой ден? Ще видим тогава. Да пъме ушите. Като станат като нашите, тогава влиза в отбора. Ваши опит. Какво правят, за да се справят с този страх, така се каже, от излизането? Аз вече не го чувствам като страх, а го чувствам като един лек, приятен адреналин. Страх силно казано, защото
вече толкова години спорт, то е един навик. За мен е едно една тренировка, отивам на тренировка и човек, като е спокоен, тогава може да се раздаде на самата среща и като да се умее с ум да победи и с това, че ще излъже противник. Аз много пъти съм го казал това нещо, да го надхитриш, да си го наложиш на твоя стил на борба, за да можеш да победиш. А доколкото до страх, има една така приятна тръпка. Като по-малки, като ходех да тренирам джудо и самбо, като ходех на състезание, тогава ме е било повече. Лялата на децата винаги променят хората. И аз се радвам на това нещо. Кажете, кой ви промени вас? Чиста, как ми променили като спортист, като създател и като хора, разбира се? Трябва да човек да бъде по-отговорен. Когато има човек, за който да се грижиш и да даваш мило и драго, аз не мисля, че има по-хубаво щастие от това нещо. Така че пожелавам го на всеки да го изпитва и да децата да ни радват. Все още сте в силата си и двамата, нали? Какво още искате да постигнете и какво искате да правите печка сте станци? Прете бастуните по кръга на шегата. До тогава. Дай Боже, дъщерите ми за сега да се радват и да ме радват много. Чакам и втора рожба и това е причината, поради която трябва вече да окачвам ръкавиците на пирона, както се казва. Не че ще спра да тренирам, но повече състезания не мисля да правя. Сега ще ми бъде бенефиста в последния матч. И дай Боже да имам и някой наследник да направя още едно-две деца, ако мога да ги гледам живи. За развитие на себе си професионално, мисля, че един човек трябва да се откаже, когато е на върха и не трябва да му се подиграва с името, което се бори от цял живот, за да го направиш това име. Много български спортисти, поради факта, че нямат финансови възможности, още слагат ръкавици и стават за посмеш на младите, което е доста неприятно. Добре, аз много пъти съм се борил с тях, съм имал това удоволствие. Сега на вас ще ви покажем, т.е. те ще ви покажат, аз ще ям малко бой, как стават нещата и какво ще научите от тях. Отбойна стойка в пренасяне боя на борба и парка. Значи, обяснявам. Първо, какво трябва да направиш? Дигаш ръцете, тръгваш да се биеш. Посягаш и стъпваш с удар. Стъпката да има удар, да му замажеш очите, той да дигне ръцете. И след това хващаш краката. Другата техника е, когато са ви влезли в краката. Влези са ви в краката. Блокираш назад краката, карваш на сънната артерия, хващаш и гилтин. Още едно нещо ще покажа. Един мой специалитет, където примерно... Не, ключ на крака. Почваш удари, граунд енд паунд. Почваш удари, хващаш крака, притискаш и заключваш. Ръката е тука с нож. Нож, стая част, долу наглезена и въртиш. Оп! Бая пъти ме биха и бая бой изядох, обаче двама дъжди да ме бият. Не беше стало. Днеска направихме една страхотна серия, много уникални неща, които научих. Продължавайте да ни гледате, лайквайте, харесвайте, споделяйте и бъдете част от тази страхотна рубрика с мен и шампионите на България.